Пипи. Ето хора, видяхте как аз го пребих. Елате вижте каква елате вижте каква ми глада имам от него. 2 глави него. Хакер съм. Не, искам ти кажа. Иска ли телепорт? Какво на мен писа? Ти на мен писа. Добре, направихме едно PvP, самахам от тук. И кой печели за пипито? И кой печели пипито, аз или ти? Не съм знае кой. Какво пише? Баща му е до него. Тачи, вика тачи. Ма тати, вика тати. Баща ми трябваше да каже, бе. Ма, нали ти казвам, че баща ми е до него, пак няма ти дигне, момче. Ало? В 2:30 знаеш, че затварям, чуй? На футбол съм. Къде си? Къде си? Какво са до мен? Чуй се, отвори, бе. Къде са тия айтемите? На кой? Няма ги в мен. Аз май ги изтрих. Коце? Бете съм ги изтрих. Коце? Вземи си неинчантнати. Аз днеска нищо хищ не ми е доигра, бе, хора. Не всичко, не взимай брадовете, не ги взимай кирките. Какви са хуй? Само меч. Ефективно са едно по единичка ли са, човек? Аз хищ не... Не, в смисъл, знаеш ли защо не ми е доигра? Защото днеска един приятел почина. И абонирайте се за мен, както за мен също. И благодаря ви за 11-те абоната. Кой? Аз нямам. Ами как се абонираш? Това беше пипи, след това. Чао. Чао.